Вчера в медиите и в социалните мрежи широка популярност доби видеоклип, на който се вижда как двама мъже, въоръжени с гумени палки, с жестокост удрят по ръцете и през лицето шофьора на друг автомобил. Случката, за жалост, е банална. Всеки ден по улиците на София или в по-малките населени места, често посред бял ден и пред очите на всички, някои бият, а други биват прибивани. По-рано пък тази седмица в много посещаван столичен магазин беше извършен въоръжен грабеж, стреля се с автомат Калашников. Новината дори не предизвика учудване. Лошото е, че не само премиерът на страната обръгна към куршумите и заплахите. Обществото ни като че ли свиква с насилието, започва да го приема за нормално и дори понякога да го оправдава, особено когато става дума за саморазправа. С настоящата декларация парламентарната група на БСП Лява България категорично осъжда варварската агресия и поведение на вчерашните биячи. Съзнаваме обаче, че проблемът е по-дълбок, а в случая той е и политически. Към обичайните фактори на банализираната и организирана престъпност, каквито са ширещата се мизерия, ниската култура и чувството за безнаказаност, в последната година се появи не за пръв път, но сякаш по-силно от всякога още един феномен. Става дума за откровенната и обществено осезаема липса на компетентно политическо ръководство на Министерство на вътрешните работи. Създаде се качествено нова среда за безредие и хаос, в която побойници и крадци триумфират над нормалните хора. За цяла година госпожа Бъчварова не се умя да убеди, че има способност да ръководи МВР. Нещо повече, тя не показа и особено желание за това. Счита, че критиките към МВР са посегателство срещу националната сигурност. Професионалното ръководство, което би трябвало да й помага, също не е на висотата на своите отговорности. Вместо да реформира системата, Бъчварова и нейният екип влязоха с полицейските синдикати в абсолютно ненужен конфликт, който и днес изглежда без изход. Вместо да съсредоточат усилията на МВР върху основната му дейност, а именно опазването на обществения ред, те решиха да създават фирми и да търсят дарения. Две практики, исторически доказали се като порочни. Вместо да търси средства за повишаване на материалния статус, мотивацията и обучението на служителите на МВР, те организират поръчка за никому нужни нови лични карти, струващи стотици милиони лева. Вместо да продължат програмата на предишното правителство срещу битовата престъпност, при която в охраната на малките населени места и полските площи се включваха и жандармерия, и безработни, те я спряха. Спряха онази програма, но не измислиха друга. Вместо да засилят охраната на границата, отзоваха командированите полицаи, последва обещание за попълване и увеличение на личния състав на гранична полиция, но нищо такова не се случи досега. Вместо да подобри системата за видеонаблюдение на граничната бразда, се установи, че и там, където такава система има, тя доста често не работи. Година и половина, вместо да се удължава оградата, расте цената й. Преди време, когато стабилността още не беше символ верою на ГЕРБ, те в ролята си на опозиция направиха всичко възможно да саботират строежа на защитното съоръжение. Дори сезираха прокуратурата за това. Днес има поне 100 милиона лева причини повече да се шуми за този процес около строежа на оградата. Но не това искаме от БСП. Ние искаме оградата да се вдигне. Дори подкрепихме закон това да стане по-бързо. Приказките, че нашата граница е най-добре охраняваната в Европа, са като говоренето на правителството за реформи. Те служат единствено за запълване на ефирно време. Истината е друга. Европа се огражда. Може да съжаляваме за този факт, но не можем да го отричаме. В Европа се планира да заработи нова агенция за защита на шенгенските граници, а нашите граници още не са такива. България рискува да се озове приклещена между държави с милиони бежанци, в тях и херметично затворения Шенген. Последствията ще са пагубни. Затова преди да се обяснява как Европа трябва да затвори всичките си външни граници, би било добре министър-председателят
да се увери, че България е способна при нужда да затвори своята граница.